Доброто се спускате у нас в 7 сутринта. Централната избирателна комисия ще обяви окончателните резултати от парламентарните избори. 6 партии и коалиции ще има в 45-то народно събрание. ГЕРБ, Има такъв народ, БСП, ДПС, Демократична България и Изправи се, мутри вън. Днес ще станат ясни окончателно избирателната активност, колко българи са предпочели машинния вод и броя на депутатите на всяка партия в новия парламент. До 4 май трябва да се проведе и първото заседание на народните представители. Тогава президентът Румен Радев ще връчи мандат за сформиране на ново правителство на първата политическа сила в парламента ГЕРБ. Президентът вече потвърди, че ще спази процедурата и сроковете по Конституция. 3556 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 17713 теста. 20% от изследваните проби са положителни. Броят на заразените в болница продължава да е висок. Хоспитализирани са 10429 пациенти с COVID-19. От тях 777 са в интензивни отделения. 2477 души са се излекували, починали през последното денонощие са 116 души. Още подробности за разпространението на вируса и отслабвали силата му в България очакваме да получим на традиционния брифинг на Националния оперативен щаб днес. А вакцинираните у нас вече са над 533 000. През последното денонощие са поставени още близо 14 000 дози. Масовата имунизация в страната е предимно с вакцината на AstraZeneca. От Националния вакцинационен щаб решиха прилагането и да продължи, но настояват за единно европейско решение по казуса. Препоръката на експертите при жените под 60 годишна възраст препаратът да се използва с повишено внимание и проследяване. Причина за решението на щаба е позиция на Европейската агенция по лекарствата, която намери връзка между ваксината на AstraZeneca и тромбозите, които в редки случаи се появяват именно при тези пациенти. Едно от възможните обяснения за усложненията е реакцията на имунната система на вакцинираните. Отема все пак подчертава, че препаратът е ефективен и спасява човешки животи. Италия и Испания са поредните европейски държави, които предлагат възрастови ограничения за ваксината на AstraZeneca. Италианските здравни власти препоръчват препарата да се прилага само при хора над 60 години. Тези, които вече имат една доза от ваксината, могат да си поставят и втората. В Испания снощи решиха оксфордската ваксина да се поставя на хора между 60 и 65 години. По-рано Белгия определи ваксината да се прилага само на лица над 55 години. Подобна препоръка има и във Франция. В Германия посочената възраст е над 60 години. Позицията на властите, че вакцинираните под тази възраст с една доза на AstraZeneca могат да изберат друга ваксина за втората доза. В Швейцария вече се предлагат безплатни бързи тестове за COVID-19. Те са налични в аптеките в цялата страна. Всеки здравно осигурен гражданин на страната има право да получи до 5 теста на месец, които да направи в домашни условия. Компании, училища и други институции, като неправителствени организации, също могат да се възползват от безплатните тестове. 10-годишното нидерландско момче Джонатан изпълни 40-дневно предизвикателство да ходи всеки ден пеша до училище и обратно. Разстоянието от двете посоки е общо 7 км. За да успее да стигне на време до училище, момчето става доста по-рано. Не се отказва, дори когато времето е лошо или вали. Идеята е на училището, но не всички деца успяват да изпълнят предизвикателството. А то започва 40 дни преди Великден, точно колкото е и времето за пост. Джонатан е щастлив, че е успял, защото по този начин подкрепя кауза да бъдат събрани средства в помощ на бездомни хора от неговия град. Събраната сума е 6000 евро. Следващата емисия новини е в 8. Останете с Денят започва и Христина Христова, а след секунди вижте прогнозата за времето с Павлета Терзийска.